няколко събития се завръщаш към едно твое велопътешествие, което може би те доказа като пътешественик с потенциал, не само в европейски мащаб, но и в световен. С какво те провокира години наред това ходене до Марокко? Марокко предимно защото е интересна дестинация. Има много култури, много традиции и интересни пейзажи. Ти беше в Марокко в едно време, което беше раздирано от конфликти. Така му беше поучумяла арабската пролет, настанаха едни конфликти с ислямска държава и като цяло малко европейци имаха смелостта да посетят Африка. А, Марокко си е доста цивилизована страна, отколкото останалия арабски свят. В 22 фотографии успяваш ли да обхванеш обаче цялата тая богата палитра на култури, на провокации? Предимно съм заснял само пейзажи, защото да снимаш хората е малко сложно, особено в тези страни, където хората предимно искат за всичко пари, особено за да ги снимаш. Но снимките са доста по-впечатляващи, както съм ги събрал на 22 фотоса и по-различно се виждат колкото на голям екран. А какво те провокира там? Повече градския пейзаж и ландшафт или пък природата? Разбира се, че природата. Природата е невероятна, особено в Африка, пейзажите, изгревите, залезите, където заснимам. Нещо невероятно е да се отиде в Африка и най-невероятно да се качиш на тласките планини. На 3000 метра да заснимеш цяло си наистина в пустинята. Но и да следиш в пустинята пак си е нещо невероятно. Какво те завръща след толкова видени красоти обратно по Тилчов Буяр, където и живееш, но пък и работиш? Тези красоти винаги ме връщат назад, тъй като и в момента пише и пътипис за Марокко, за пътешествието в Марокко, което сме видели, което сме живели. И докато пиша, също го изживявам и в момента. На 9 декември само ще разкажа за това, което сме видели, но самия пътипис, за жалост, ще го представя след 2 години, когато се завърна от следващото пътешествие, тъй като още не съм и готов с него, не съм го завършил. Какво ще съдържа този проект за пътепис? В него са описани всички моменти от моето съвместно пътешествие с Пламен Адонов. Какво сме видели, какво сме преживели, какви пречки сме имали в Марокко. Почти всичко. Знаеш, че си спал на сняг в еднослойна палатка, било ти е студено. Марокко най-голямото предизвикателство беше, като скачахме 3000 метра, когато бях заболен стомах. Почти през целия ден едва минахме 20 км. Но ги скачихме тези 3000 метра, за да можем да се спуснем към пустинята. Няма никаква гора на 3000 метра. От 2000 метра въобще няма гора. Дори в пустинята няма гора. Единствено гора имаше, като почнахме да се връщаме на север от Уарзазад към Маракеш. И там вече наистина атласките планини ни предоставяха зеленина. Ако природата се различава толкова много на Балканите и в Марокко, какво да кажем за хората? Пък намерили сродни неща и интереси с тях? Има много голям пейзаж, това, което може да се види в Африка, в Европа също. Така както е в Испания, е различно в Норвегия. В Испания повече преобладава по пустинните райони, в Норвегия пък са иголисните. И навсякъде има голяма разлика. В Испания е горещо, в Италия също е горещо. Но като почнеш да изкачваш на север, това се е по-студено и по-студено. Голямо е разнообразието. Навсякъде, където и да отидем, виждаме различни температури, различни хора, навсякъде е различно. Вече няколко месеца след завръщането ти от тази експедиция, може би дори година стана, мислиш ли за повторна подобна експедиция? Нещо би ли те върнало към Марокко на две колела или пък без? Към Марокко за сега нямам пътуване, но следващата година на 1 април пак заминавам на пътешествие, т.е. по конение този път, пеша.